Здравейте хора! В днешното видео ще отваряме пратка от Shein, която е на кака. В нея има дрехи, има и една моя чанта и нека да започваме. Да видим дали това, което съм поръчала, наистина е тук. Не е отваряна. Аз ще ви оставям ето тук отстрани снимки. Unboxing ли? Unboxing. Сега... Това се сещам. Хайде отваряй първото нещо. Това е роклята, май. Това е роклята. Да, тя после ще ви покаже снимки. Отстрани ще я слагам. Ето как изглежда. Я да я вдигна. Много е сладка. Не преувеличавам. Не, наистина не преувеличавам. Добре. Честно казвам, за първи път си поръчам Shein и очаквах някакъв голям покук. И направо не мога да повярвам, че не е. Давай следващото. Следващото нещо. Хванах и това. Аз ще я прибираш. Това е окей. Това съм доволна. Добре, това също се сещам какво е. Даже с мама се чудихте кое от двата вида селени да сложите. Да. Пак ще си поръчам от Shein, виждам. Вау. Яко е. Яко е? Ще ти стане ли? Май да. Ще ми стане, аз само като го гледам и виждам, че ще ми стане. Има и гол гръб. Ето гол гръб. Това не го бях видяла сякаш, ще ти кажа честно. Не бяхме видяли другите снимки. Да, не бях погледнала, че има гол гръб, но е сладък гол гръб, не е някакъв грозен, такъв пошъл. Готин гол гръб е. Ето прибирай тук. Така, давай следващото какво? Така, за сега нещата са супер. Следващото нещо. Бъркаме. Искам да си взема чантата. Айде да ти видим чантата. И това ми е чантата. През опаковката изглежда много сладка. Добре. Отваряме. Ето я. Има и вътре веришка. Ето това. Готина, следващия път тя ще си поръчам чанта. Опа! Я изслуши веришката. Да, я ще държа това. Къде? Може би през това. През дупките. Ако искаш, виж на телефона си как минава. Ай, така сега ще я сложа. Тя е така е. Може и да е през дупките, но сега е така ще я сложа, колкото не се види. Не, това го слагам така. В момента съм с тази чанта и после ще си прехвърля нещата в тази. Мисля, че беше 5 лева ли? Колко беше тази чанта? 5,50 май. За тези пари, наистина. Имаше и същата... Искаш да сложиш там за твоята? Да, е там. Имаше и същата, само че беше по-друга. В смисъл, не беше такава форма. Имаше и в бяло. Така че... Добре, следващото нещо. Това ти е тениската, заради която... Това е тениската, заради която направихме цялата поръчка. Да. И тя е много готина. Откъде започна всичко? Много е готина. Проблема е решен. Кървава тениска, на която пише проблема е решен. Да, много съм доволна. И отзади има кръв. То остана отзад, няма. Много е яко. Добре. Сега нещата са много добре. Да, много съм доволна. Има още две неща. То това видео ще е малко. Значи цялата пратка, всичко, това е беше клина. стойност, не знам. Около 40 лева. Беше да, май 50, не знам. Не, нямаш 50, нямаш. Ще проверим. Добре, това е клина, който заедно с мама избрахте. Май, или това е блузата? Това е блузката. Това е блузката. Дето се слага върху нещо. Че има нещо, трябва да има още нещо. Долу го няма. Значи потнич трябва да се сложи отдолу. Бял потник. Да. И това се слага отгоре. Ето и плика. И той е комплект с
с клина, който е тук. Не са комплексно, може да си ги поръчаш по-отделно, да си направиш комплект. Имаше, клина го имаше и в зелено, в розово, в черно, в бяло и в шампанско. Който е як, обаче май също ще трябва да се сложи нещо друго отдолу. Не, той има. Ами бели мисля, бикини. че ще просира. Просто бели бикини трябва да се сложиш. Който също е много як. Хубав е, но не е точно като от снимката, мога да кажа тук. Защото от снимката беше малко бялото, беше малко по-дълго. Да и до тук беше. От снимката, после ще видиш, мисля, че така беше. Не, беше до тук. Но малко по-дълго беше. Със сигурност знам, че беше малко по-дълго. В началото има бяло, ето може да се види. Ето, чакай, надолу е дай. дантела. Ето, тук е бялото, което е като клинче и ето това. Но съм доволна. Доволна съм наистина. Хубави са нещата. Добре, ето пликчето. Ти можеш да ги сложиш в един плик. И това е май. Тук има някакви хартии. Не, това е. Не, това е което Това е. Доволна съм, малко само леко не съм доволна. Не, много малко. Много малко. Наистина почти да забележим. Просто може би съм видяла нещо друго. Не, то защото там на самото момиче седи по друг начин. Не знам, когато го облека, може да съм доволна. Не знам, ще видим. И това беше всичко от нас за това видео. Абонирайте се и харесайте, ако искате още такива видеа. Чао! Хора, направихме чантата. Ето така е. Ето така минава. И този път наистина това беше всичко от нас.